когато разбрах от разговорите с Зургева и моят АДС преди 3-4-5 месеца пускам непрекъснато, нищо не се случва, нещата продължават по тази причина. Реших, че вече крайно време, преди 2 седмици, там или петък беше, просто когато поредния случай ми се отхвърли, спря, просто пояснях, обадих се на господин Трифонов и му казах, че искам да говоря за нещо, а преди това, докато се бях нервирал междувременно, си бях проучвал вече някои неща, да си направя за себе си изводи, що така стават тия неща. Заради благото на телевизията една година сте седяли цензуриран според вас. Не, защото ми беше лесно и сега ще ми още лесно. Цяла година сега ще си получавам заплатата и да не правя нещо. Знаеш колко хора по това нещо така ще ви като ура? Не ми е малка заплата в нова телевизия. Много ми е добре да си стоя, да си почивам. Този материал няма да мине добре, не е по моя вина. Нали? Вие сте казали няма да мине, добре. Другия няма да мине и така нататък. Значи аз съм някакъв идиот, вместо да си получавам хубавата голяма заплата и да си съда, аз да се вкарам в тия разправи тук и да ме плюят всякъде по интернет и навсякъде и сега да кажа, че съм подлога, предател и прочее. Не ме интересува, който ме нарича предател, да ме нарича. Хората, които ме познават, кажи на Дарина, че хората, които ме познават, знаят какъв съм и че съм лоялен човек. Винаги съм бил лоялен човек. Попитай си за това, попитай всички хора, които са работили с мен 14 години в Нова телевизия, а между другото аз работя в тази фирма от 24 години, тъй като работех в Радио Експрес, с Беновска заедно бяхме там. Тя бяха в една фирма по времето на сърбите, те бяха собственици. После гърците, тогава предполагам, че госпожа Саревска тъкмо била стъжантка в Европол някъде нещо, но когато аз бях в Косово, можеш ли да напуснеш по друг начин? Не може. Знаеш, днес си говорих с Марин Николов. И се обади каза, ти ще ми пусне запис, такива неща си ми записал. Разбрава от вчера. Да, каза, виж какво, ти ме познаш като човек. Аз няма да се тръгна от тук без бой. И то не без бой. Аз няма да се тръгна от тук само защото не ми харесва. Аз може да стоя, да не ми харесва да си получавам хубавата заплата и да си стоя още година-две, никой няма ще ме закача, както и на мен и закача. Така, просто реших, че тези неща трябва да спрат. По тази причина няма да работя и в другата телевизия голяма, с която имах разговори да работя, преди една седмица. Защото си чудих беше да се махам, да не се махам, какво да правя и така да станаха тия неща. Между другото, когато последния път ми отказа госпожа Саревска материала, уж една друга е отказала, но и там имам запис, че не е другата Саревска отказала. Марина Цекова става въпрос и нея съм записал, че дали не отказва материала. Много здрави на Марина Цекова. Така, да кажа... Занимавам се с теб. Това беше пет. И сколкото колеги говори, всеки вика, това е супер як случай. Топ. Ето тук има криминален репортер от конкуренцията в BTV. Съдия да застане и с документи да покаже как шефка на съда му пренаписва неговите решения, които са разпределени при него. Му ги пренаписва, компютър ги разпределя при него, той пише определение, тя е с 3 години закъснели дела, отива обаче взима от бюрото му, преписва му ги без да седя. И така 12 пъти. И госпожа Саревска реши, че това може би там, понеже е митнически град, не знам по каква причина, защото нямам идея, това да се пуска и ми каза в петък, яви се в понеделник, за да опиташ да ме убедиш, че това е интересен случай. С Марин Николов, с Коли не говорих, да ви каже нищо. Понеделник седих, каза ми в 9 часа на работното си време. Работното си място в 9 часа. Ние сме на недонормирано работно време, ходим по среща непрекъснато, репортера не трябва да стои в редакцията, трябва да навън. Понеделник цял ден спях да чакам за среща с Дария Саревска, вторник я нямаше цял ден да чакам за среща. Сега 3 дни му унижава да стоя и да чакам, за да ми позволи да пусна материал, за който си избият колеги. Много трайне. Благодаря ви, колеги. С това нашата пресконференция приключва. Заповядайте до вечера. Диана Младенова ще ви даде покани за предаване. Ако може нещо да бъде извиня. Да, Саша. Съвсем кратък въпрос. Слави, добре ли разбрах, че ако още едно предаване вече
Отново имате право да напускате по вина на BTV, иначе може да си работите, да ви 100 предавания да ви спрат. Не може. Трябва да има определена бройка, в която става системно и няма как, не е ли ясно. Става като все едно някой, аз не се натискам да работя в BTV, трябва да са доволни. Трябва да са доволни от това, че има достатъчно реклами, че има достатъчно интерес, че има това е просто бизнес, взаимоотношение между две бизнес структури. Ако BTV не одобрява това, което правим, най-логично е аз съм готов веднага, моментално да подпиша